В началото на 2018 година агенция Standard & Poor's повиши дългогодишния кредитен рейтинг на община Стара Загора от BB+ със стабилна перспектива на BBB- със стабилна перспектива, вследствие присъждането на същия рейтинг на Република България. По правило, общината не може да има по-висок рейтинг от този на държавата. Той беше потвърден през септември 2018 година, което отрази очакването на Standard & Poor's, че общината ще задържи дефицита си след извършване на капиталовите разходи над прогнозата до 2020 година, а силният икономически растеж в страната ще доведе до добри данъчни постъпления и продължаващи субсидии от държавата. Според заключенията тогава, българските местни и регионални власти оперират при все още развиваща се институционална среда, която продължава да ограничава предсказуемостта за техните финанси, предвид важната роля на централната власт в България в отношенията централна-местна власт. Прави се извод, че на управлението на общинските финанси липсва дългосрочно финансово планиране, което в крайна сметка отслабва предсказуемостта и ефикасността на правенето на политики.